Я. Така. Ла. Я да видим. Ей. О, Илия, чакай. Да видим кое за кое. За мене. Мене. Чакай, тези двете са за тебе и за кака, тази е за Еличето. Така, за да мина до Еличето. Имате... Чакай. Ето, герданчета. И малки писалка. Аз искам ето тази. Добре, тебе път я на другата. Хайде, няма да ги вадим сега, утре ще ги извадим. Искам само писанцата. Добре, дай да отворя. Нови марки. Какво пише? Честита баба Марта. Я. Честита баба Марта за малките принцеси, мама и тате от баба Ренка. Тая е за нас, предполагам. Аз си хванах тази. Тази ли? Ето, избирайте която за кой. Не, чакай. Тези малките са за вас. Дай малко. Ето тези маничките са за вас, гривничките, а тази е за тати, тази е за мама, предполагам. И имате по едни пижо и пенда. Аз си взех един. Вижте моите. Да, тази е за Вижте моите. Вижте моите. добре, я да видим. Не си истински. Истински ли? Има пижа и пенда. Има още. Те са ги объркали. Трябваше това да е пенда, това да е пижо. Така ли? Ама Да. ето тук са така. Ау. Леко, Елия, ще се муши това, много е остро. Ей, бебе, къде Айде сте? сега от баба Руми от дядото. Има още ли бе? Да. О, чакай тук. Сигурно трябва да има и даже повече. Чакай сега. Сигурно има и от Леле и Сега. от Чичо. Прочитам. За Риянка с много обич. За Елика с много обич. Айде, Еля, и те са матеница. За Диянка с много обич. Не, давай. Тя сигурно е за нас. За Елия, Тияна, Риянка, Рейни и Ники, честита баба Марта от любима тетко Юлия и Дачо. Леле. Ого! Урожай. Урожай. Ето за момичетата. Аз искам тази. Тази. Ето за Тянка тази. Вау! Дай да покажа как. Я, Риана. Ето и за Еличето гривничка. И за мен. Моята много хубава. Я. И за тати. Вижте моята. Да, мамо. Вижте моята. Я да те видя. Кажи ми. Харесвате ли ги? Аз да. Еде, те иска да си гепи. Аз си ги Да събрах. сложи това на кръка. Да. Ама не сега, не се слага прескал. Тя утре ще ги слага. Татари ми го. Да ти го таторя. Тата име го. И това не е Тук витамин. пак е объркано. Тук е. Тук двете са срокни. Ма не. Не, Те така се правят. Не, Чакай, това да ти покажа. това са... Яна. Леле, я. Бе, аз имам такава. Да. И аз имам такава. Я. Честита баба Марта с най-искрени пожелания за здраве, късмет, щастие и избърнати мечти. Желаем щастливо детство на нашите прекрасни внучки. Семейство Ангелови старши. 2013 малко бърках. Охо. Има ли още? 2013. Толкова. Утре, като тръгнеш за градина,
година си избираш кои ще си сложиш, може всичките. От всички пликовете за мен има две мартеници за тебе дъвка. Защо? От майка ми има и да. От нашите за нас няма. Ние имаме по две. По-скоро ние имаме по 4. Ето ти ги. Яна, спри си го иначе. Искате ли да отворим Да го споделя. сърцата? Тези са много красиви, тези са ръчно плетени. Хайде. Колко ви ги направила тази жена? Хайде. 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 Чакай, Янка, не дай да викаш. Малките песамки. Да. Хайде. Това за кой? Това е на тая мартиничка. На кой беше тая? На Тияна. Тияна. Така. Мартиница пращам надалече, мишка от живота от дома, бяла като вишната на двора и червена. Чакай, бе, спокойно, бе. Чакай, спокойно, бе, мамо, нали го чета? Защо трябва да крещите? Ами ще го прочета спокойно. Баба Марта днес разнася... Дай, миличка, аз го прочетох твоето, само че нямаше кой да слуша. Баба Марта днес разнася пълна кошница с цветя и на всички на ръката връзва някаква мечта. С пожелание за здраве, радост и много сбъднати мечти. Честита баба Марта. Много хубаво твоето. Чакай малко, чакай, не ги руши. Това е моята дете. Тияна, може ли да те помоля нещо, тате? Не е смачкала. Иди така да я крещиш, мама, виж да тя се обиди. Не съм я обиждала. Ама и крещиш на среща и се обиди. Тя като напълно. Виж, баба Ще Марта. спреш филмчето на телефона. Айде спри го,